Здравейте, YouTube приятели! Включвам се след доста дълга пауза и причината е, че от доста дълго време ви обещавам да направя видео, в което ви разказвам повече за операцията на Николай, за премахването на третата сливица, защо се стигна до тази операция, всички сливици ли махнахме или премахнахме само третата, каква беше причината и защо в крайна сметка се наложи отново да направим въпросната операция. На тези въпроси ще се опитам да ви отговоря в това видео максимално кратко, защото знам, че майките така или иначе нямаме време да гледаме дълги видеа, а пък аз много обичам да говоря. Така че започвам без излишни приказки, като се надявам да ви бъде полезно и да успея да отговоря на въпросите ви. Първата операция направихме на 10 ноември 2022 година. Тогава Николай беше на 3 години и 3 месеца и причината не беше, че той често получаваше гнойни ангини. В интерес на истината не, че не е получавал, но не са били толкова, колкото да ни подскаже, че е време за премахване на трета сливица. По-скоро, откакто тръгна на градина, т.е. той започна градина на 15 септември, ходи 3 дена и след това 3 дена на градина, 2 седмици болен. 3 дена на градина, 2 седмици болен, като двуседмичните му боледувания бяха винаги много сериозни. Абсолютно винаги се налагаше да приема много сериозни лекарства. Случваше се в месеца поне по 2 пъти да приема антибиотик и когато се разболееше задължително, вдигаше 39 пък и 40 градуса температура. Даже веднъж се стигна до 40 плюс, което много ни притесняваше всеки път. Освен, че както вече казах, всеки месец приемаше антибиотик и вдигаше много висока температура, като не е добре. Освен това, много започнаха да му се възпаляват ушите. Те бяха непрекъснато възпалени. Леко дори да някакъв вирус да го събори, ушите се възпаляват. При което в един момент ушите му си стояха възпалени, дори и той да е здрав. А пък като се разболеше, вече ставаше много страшно. Непрекъснато се налагаше да му слагаме някакви капки в ушите, което не е добре също, защото капките пък много често предизвикват гъбички в ушите и слуха се влошава още повече. В един момент установихме, че едното му ухо е доста по-зле от другото и че има опасност от това да нарушим трайно слуха му. И затова вече разбрахме, че няма на къде и не е добре да отлагаме. И колкото и да ни се струва малък, по-добре да вземем мерки и да премахнем третата сливица, която очевидно много му пречи. И се започна едно търсене на лекари. Цяло лято обикаляхме различни градове и различни специалисти, за да видим всички ли ще ни кажат едно и също, за да видим има ли опция и някакво лечение без да премахваме сливицата. Но всички бяха единодушни, че сливицата трябва да се махне така или иначе. Спряхме се на клиника, спряхме се и на специалист. На 10 ноември, както казах, Николай беше на 3 години и 3 месеца, когато направихме операция за премахване на третата сливица. Операцията беше 3 дни. Първия ден ни приеха в болницата, направиха му изследвания, направиха му снимка и на следващия ден оперираха, а на последващия ден ни изписаха. Операцията продължи около 30 минути, възстановяването беше много леко и спокойно. Разбира се, не беше приятно. Той плака и беше доста оплашен, докато излиза от упойка, но ако сте минали през това, знаете, че това са нормални реакции от упойката. Но въпреки това, 2 часа след като вече операцията беше преминала и той беше буден, беше изключително добре, беше гладен и жаден, можеше да се храни и да приема течности, а на следващия ден вече всичко беше наред. Прибрахме се вкъщи, както се казва, поживо, поздраво, и имахме около година. Всъщност не, имахме по-малко от година, в която да си поемем въздух, защото след премахването на третата сливица боледуванията много намаляха или пък дори да ги имаше. Не представяйте, че около година той въобще не е боледувал, напротив, отново боледуваше, все пак той продължи да ходи на детска градина и да има контакт с малки деца, но просто боледуванията бяха много по-леки, преминаваха по-бързо, за 2-3 дена вече беше добре и почти не се налагаше да приема сериозни лекарства. По този повод казвам, че си отдъхнахме всички, докато в един момент болния му вид не се върна отново. Като какво имам предвид под болен вид? Докато той имаше проблем с третата сливица,
почти през цялото време стоеше с отворена уста, защото причината е ясна, не можеше да диша през носа и следователно дишаше през устата, започна да му се изкривява захапката и долната му челюст започна да изпъква напред. Това се случи отново след по-малко от година. Той отново започна да стои непрекъснато с отворена уста, дори когато е буден, започна да хърка през нощта и боледуванията отново зачестиха, като не просто боледувания, каквито е имало до момента, ами като сериозни боледувания. Отново взе да вдига доста висока температура, отново ушите му започнаха да се възпаляват. Ние виждахме, че сливиците му са много големи и решихме, че отново има проблем с сливиците, но с другите две не предположихме, че отново говорим за трета сливица. Но когато го заведахме при педиатъра ни по време на поредното боледуване, при което беше установено, че ушите са възпалени, тя ни каза: имам съмнение, че третата сливица се е върнала. Ние бяхме наясно, че има много случаи, в които когато сливицата бъде отстранена в прекалено ранна детска възраст, може да има рецидив и тя да се върне, но естествено се надявахме да не ни се случи. Стана ясно, че ще трябва да направим консултация отново с специалист уши, нос, гърло, но тъй като не успяхме да запазим час при специалистът, който ни беше оперирал, тъй като той беше много препоръчван и часовете му бяха много заети, ние решихме да запазим час за консултация с неговия колега, с който оперират заедно в една болница. Причината също беше, че докато лежахме в въпросната болница, на мен колегата му ми направи по-добро впечатление. В стаята бяхме 3 майки и една от майките беше избрала да оперира детето си именно при другия доктор. Той през цялото време беше супер загрижен. Преди операцията ходеше да пита как е детето, да го успокоява, тъй като то беше по-голямо и знаеше какво следва. След операцията сигурно 10 пъти дойде да види какво се случва с излизането от опойка, дали всичко е наред, да дава насоки на майката, после пък да дава насоки и на детето. И на мен това ми направи невероятно впечатление, тъй като с нашия доктор това не се случи. Той не дойде нито веднъж преди операцията, а след операцията дойде веднъж само за да каже, че утре ни изписват и какво да не даваме на детето. Това беше всичко. Така че доктора ми направи добро впечатление и решихме, че след като не можем да отидем при нашия, можем да направим консултация с колегата му. Запазихме час и денят за консултация дойде. Доктора ни прие. В момента, в който Николай се отвори устата, той ни каза: честито, имаме трета сливица, която трябва да махнем. И ние му казахме, че преди около година сме направили операция и каква е гаранцията, че ако сега направим операция отново, тя няма да порасне отново след една година, като ние до този момент си мислим, че говорим за рецидив и че каква е гаранцията, че още веднъж няма да порасне и след една година ние няма да се върнем за още една операция. Тогава той ни увери, че това няма да се случи и ни обясни, че всъщност при първата операция сливицата не е изрязана качествено. Останало е част от нея и всъщност тя е пораснала отново и затова в момента тя ни създава проблем, но и премахне както трябва, няма опасност да се върне отново. При което ние категорично решихме, че със сигурност няма да останем в тази болница и започнахме да търсим друг специалист, който да ни оперира. Направихме снимка на Николай, на която се виждаше буквално той нямаше шанс да диша нормално. И това беше причината той непрекъснато да стои с отворена уста, непрекъснато да има този болен вид, освен че трудно дишаше, защото наистина мястото беше супер малко, през което да минава кислорода. Доктора всъщност, който избрахме да направи втората операция, като го видя и каза: момчете, само на сливици ли растеш? Искам да попитам, това дете храни ли се, защото ако се храни, не знам всъщност как го прави. Просто толкова е възпалена сливицата, толкова е помогнала и на другите две сливици да се възпалят, че не знам как това дете диша, не знам как се храни. Задължително трябва да го оперираме, защото освен очевидно болния вид, който има, той не може да диша качествено, той не може да се храни качествено и отново говорим за възпаление на ушите, което може да наруши слуха. Пак задълбахме в по-дълбоки теми и той ни обясни какви са симптомите, когато едно дете има проблем с сливиците и всички до една отговаряха на състоянието, в което Николай беше последните няколко месеца.
И също така бяхме пред голяма дилема дали да не махнем и трите сливици наведнъж, но взехме решение заедно с доктора за сега да махнем само третата сливица и ако другите две сливици продължават да му създават проблеми, евентуално да помислим за премахването им, но той каза категорично не съм съгласен на такава крехка възраст да оставям дете без сливици. Няма да е първото, разбира се, няма и да бъде последното, но на този етап можем да опитаме да ги спасим. Но задължително трябва да премахнем третата сливица, защото пак говорим за, повтарям се за 10 път, но трудно дишане, трудно хранене, възпалени уши, проблем с слуха и един куп последващи проблеми, които са вследствие на възпалената сливица. Правихме новата операция на 11 май 2024 година. Николай сега е на 4 години и 9 месеца. И силно се надяваме да не се стигне до операция на другите две сливици, както и да не се появява повече никога тази трета сливица. Силно се надяваме сега той да започне да диша нормално, както и да се храни нормално и да нямаме проблем с възпалението на ушите. И това ще се случи, ще ви споделям в следващите месеци, но това е причината първия път да махнем третата сливица, проблемите с възпалените уши и това, че сливицата не беше изрязана и премахната както трябва, изцяло, и нейното връщане беше причината да премахнем сливицата още веднъж. Тази операция протече по абсолютно същия начин, беше толкова дълга, колкото беше и първата. Възстановяването беше по същия начин, с разликата, че Николай беше по-голям, по-осъзнат и знаеше какво следва. Аз му обяснявах всичко, разбира се, не съм крила никога, че ще го боли, че ще го приспът, но той изобщо не се притесни. Аз го споделих и в Инстаграм, той е моя малък герой, защото колкото и да се опитвах да съм силна, в един момент установих, че той е силния и той ме успокоява. Той през цялото време ми казваше: мамо, няма страшно, аз няма да плача като другите деца, мен не ме е страх, обещавам ти, няма да плача. И наистина аз му бях казала, че като го върнат от опойка, ще го прегръщам и ще му говоря разни неща в ухото. И това беше единственото, което той пожела. Като легнах на леглото до него, той просто ми каза: дръж ми ръцете и ми говори в ухото. И аз, разбира се, го направих, обяснявах му колко е силен, колко се гордея с него, колко мъжки се е държал. Две думи го окуражавах през цялото време. Така, в общи линии, това е нашия опит. 2 операции в рамките на и половина за премахване на трета сливица. Но знам колко е стресиращо за всички майки да преживеят това с децата си и колко е стресиращо и за самите деца, така че нямам какво да ви кажа, съвети не мога да ви давам и да искам. Има си достатъчно специалисти, с които да разговаряте, ако сте пред дилема дали да премахнете третата сливица. Просто, понеже в Инстаграм често споделях по темата, много майки искаха да споделя защо всичко това ни се е случило, защо сме предприели операция, не е ли било опция да я избегнем и защо в крайна сметка ни се случи втори път. Така че днес реших, че е редно да споделя нашата история, защото може да бъде по някакъв начин полезна на някой от вас. Ако имате въпроси, може да ми ги напишете в коментарите, а пък ако не искате, може да ми пишете и на лично съобщение. Винаги съм насреща да ви отговоря и се надявам да не ви се налага да го преживявате. Също се налагам и на нас повече да не ни се налага да го преживяваме. И това е от мен. До нови срещи и се надявам по-често да се виждаме тук в YouTube, но за по-приятни теми. До скоро!